Къвратител, бе, ти стана пълнолетен. Вчера, брато, вчера. Анти, ти себе си не можеш да гледаш, човек. Ти не можеш да си направиш една салата. Мога! Ще бъде много дървена. Анти, какви са тия глупости, дет ми ги Ма говориш? не, защото ти ако си родител, пак само ще цъкаш на компютъра, няма това сега ми пълни глупости. Ти просто не ставаш. Седмицата ти плюс, си правиш креваш и с кашкавал. Какво? Той ги прави тия кремеши с кашкавал за малкия Анди. Кремеши На който аз съм бомарка и го гледам. И то по-добре, отколкото ти гледаш твоите пантофи или там какъвто довод ми дойде. Анди, какви са тези деца? Не знам, мама. Анди, откъде се появиха тези деца? Едното държи писмо, ще другото. Малък. Какво? Какво е това писмо? Какво правим сега, човек? Какво пише тук? Имаме предизвикателство за вас. Днес 24 часа ще се грижите за нас. Ако изпълните този списък с задачи един ден, добри родители ще бъдете, значи. Направете закуска заедно, положете се за его заедно, игра на детската площадка заедно, писане на домашни и уроци, четене на книжки, обяд, следобеден сън, коледни сладки. О май гад. Искаш да ми кажеш, че имаме 10 задачи да водиме тези малки лешници по цяла София днес. Явно. Ама не виждам къде пише да им направим кремаш с кашкавал. Да им направим закуска освен. Айде, добре. Ами добре, дечица, хайде. Отиваме да ядем. Явно. Аз съм Анди Братлет. Как си, какво става? Ти име имаш ли си? Да. Как се казваш? Ивчо. Аз не те знам. Ме не знаеш? А ти име имаш ли си? Не. Ивчо! Това дете е малко агресивно. Ивчо, гладен ли си? Не. А искаш ли мама да си направи едно кафе? Не. Не даваш на мама да си направи едно кафе? Не. Нема се разберем, Ивчо. Обаче, Анди? Няма да ти се. Чакай, сега ще поръчаме един глуп. Какво? Какво ще ми плачете? Тялото ще отида плачи. Кога се пръкнаха тези деца, кога започнаха да си правят Окей, си искат? Алекс, гладен ли си? Не. Ивчо, гладен ли си? Гладен ли си, бе? Ако закусвате, ще ви дам 1000 бакси на двамата. Не искам да ми дадеш повече. Колко Дай. повече, бе? Искам всичките. Ричи, помнила, бе. Не знам, аз мисля, че се справяш перфектно като баща, Анди.